Местните наричат скалното образование сватбата или людето, заради легендата, която се разказва от векове и се предава от поколение на поколение. Според нея, преди много години двама млади от близките села Осеново и Гостун се влюбили и решили да вдигат сватба. В деня на сватбата, сватбарите тръгнали от Осеново към Гостун, за да вземат булката. По средата на пътя обаче свекървата се сетила, че е забравила да вземе нещо и решила да се върне. Помолила сватбарите да изчакат и да не тръгват без нея, но те не я послушали и продължили по пътя си. Когато свекървата се върнала и не видяла никой да я чака, се разярила ужасно и да си прокляла всички сватбари. Още щом изрекла лютата си клетва, всички люде, поканени на сватбата, се превърнали в скали. Кажа да го държа. Не, аз ще го върна напред. Как? Не, така, шап. И ти правиш так. Як завършим обратно. Дигни нагоре. Дигай. Това е яко! Ако тук паднем, не знам. Намалям, че. Намали! Намалям. Добре. Яко! Дай газ! Настъпи педала на газта! Натискам! Това няма да излезе. Трябва се. Дай! А тук било дълго, аз мисля, че по-кратко. Дай. Намали малко. Гутнах му, хавай. Яко е. Що казали да намаляме? Не знам, ама ти намали малко. Ай, че настигаме човека малко, дръж Мисля, там. защото по-тежки. Добре, че се качихме двамата, аз нямаше само да мога сама. Само. Яко е. Каш пак. Намалям. Намале малко, намале. То само ние се движим тъй. Това беше. Хубаво беше. Май вика глътнах една муха. Докато се смях. Бая, идваме горе.
Паркът за мечки е разположен в Южна Рила в местността Андриянов чарк на 12 км от град Белица, област Благоевград. Основна заслуга за изграждането му имат фондациите Четири лапи и Бриджит Бардо и община Белица. Изграден е с помощта на световно признати експерти, изучаващи поведението и навиците на кафявата мечка. Той предлага на своите обитатели гъсти гори и хълмове за разходка и уединение, поляни и специално изградени слънчеви места за почивка. Това мете да не се срещаш с ние, че ги има низ гората и ги има... Това е една госпожа, една Разкажи ми за мечките. Видяхме Монти на 32 години, намерен в един хотел, затворен в една стая. Дошъл е Монче на оплашен. 13 години. На 30. На 13. на Най-възрастна мечка е Светла. Светла. Да. На колко? 33 години. 33 години. Рада е на 32, по-нагоре я видяхме Рада. Малко. Добре. Штип Македония. След това там е Рико на 8 компанията е бил подготвен за консулта Нямаме гадулка. Да? Айде. Изградени са и различни по размер и форма езера за къпане и бърлоги за сън. По този начин на танцуващите мечки се осигурява естествена среда и защитено място за спокоен живот, близки до нормалните за техния вид. На това място мечките за първи път могат да почувстват и демонстрират своите диви инстинкти и вродено поведение, потискани по време на тяхното робство. Християнската вяра безспорно е един от основните фактори, допринесли да се съхрани българската идентичност през многовековната ни история. Тази опорна функция личи особено силно в моменти на изключителна трудност, като османското иго. Център на християнството по това време са многобройните църкви, манастири и параклиси по българските земи, голяма част от които са съхранени и до наши дни благодарение на всеотдайния труд и нескончаемата вяра на народа. Най-голямото средище на духовна дейност си остава Рилският манастир. Той се намира на 1147 метра надморска височина в сърцето на Рила, югозападна България. Историята на манастира започва през 10 век, когато монахът Иван Рилски решава да избере отшелничеството като път към постигане на единение с Бога. Оттеглянето на светеца и заселването му в горите на Рила се смята за начало на основаването на Рилския манастир.
С турското нашествие обаче святото място става обект на множество нападения. Следват няколко века на непрекъснато разрушаване и престрояване. През този дълъг период на трудности за целия български народ манастирът продължава да извършва основната си функция, да съхранява християнската вяра и българската идентичност. Особено силно тази мисия е развита в периода на Възраждането, когато дейността на манастира се концентрира в зараждащата се идея за национална свобода, както от османската власт, така и от влиянието на гръцката патриаршия. Възраждането е и периодът, през който сградата претърпява изключително развитие в архитектурно отношение. Тогава с финансовата подкрепа на заможни българи от всички части на страната манастирът е преобразен. Бързо той е превърнат в истински пример за върховно строително майсторство и естетическа култура на възрожденските зографи и занаятчии. Ако още не сте имали удоволствието да се разходите в дворовете на умиротворяващия Рилски манастир, съветваме ви да го направите възможно най-скоро. А за спомен можете да си купите различни артикули като броеници, светена вода, икони и автентични български глинени съдове, с които да пренесете част от духовното богатство от дома си, въпреки че със сигурност част от него ще остане и в сърцето ви.